the DJ, but I didn't shoot the bartender. Oh, oh. Hey, Mr. DJ! И така, добро вечер, очарователни гости на дискотека Черна котка. Аз съм диджей Марти Джи, който идва от високо студентски град дискотека Габионе, за да ви подобрите доброто настроение, така че денс партията във ваши ръце, а всичко е в моите две. Сега точно за няколко пъти представено тази вечер с Фреди Меркюри, Living on My Own за вашето парти специално. Някой се нуждае от денс, everybody needs somebody's master boy, точно така се нуждае от вашия денс.
За всички тези, които все още не са го чували, за всички, които не знаят какво е това, те са тези, които успяха през 91-а Summertime. Ето и самата опаковка на плочата Jazzy Jeff и Fresh Prince в ръцете на Марти G. А това е Boom, Shake, Shake, Shake the Room. Една единствена касета с видеобит загадка и 30 секунди до края на финалното издание на националната телевизионна класация за дисководещи треска в събота. Хайде, Марти, само власите се давят на края на Дунава. Сега искам още от самото начало да кажа, че заглавието на тази песен не знам, но това са Pet Shop Boys, които наскоро издадаха своя нов албум. Още 10 секунди, за да определиш бита. Мисля, че е някъде го 116. И последно. Точно толкова, 116. Край. Край. Да, наистина, това са Pet Shop Boys. Go West е песента, а бита очакваме от MC Камен. 122. Една песен време за журито да си поиграе на топчета с различни